Да моса де, моса. Тримоса. Какво е бади тебе? Риба еде. Риба еде, не знам и кой има остата. Колко е голямо бади тебе? 11 има. Повръща ли какво? Да, повърши там, не може да скара това. Скарама де. Ало, да, слушам. Не мога да разбера сега какво като е яло риба, задавило се с коста ли, повръща ли какво? Коста ли, не знам кой има остата. Риба е. Ти кажеш какво му е? Аз ли? Да, какво му е на детето, какво казва, че му е? Нима, аз не ля кълчаво, гari за внимание. Какво има? Да. Лошо стана, бе. Рибата има кълците на устата ми. Тенолуарам, де. Тенолуарам, де. Повръща ли или коста му е на гърлото, бе? Гърлото, бе, повърши там, не може да скара това, яде риба. Ало, да. Кажете сега какво има. Това деца яде риба, не може да скара това рибата, не знам кой има. Яде, не знам и повърши там, не може да скара. Аз съм кържили, бе, как аз не виждам. Тук махалата съм аз, бе. Моса де сена, бе. Тримоса. Къде при моста? Пироксето! Пироксете тук, бе. 11 има. Фикери. Тойчо! Тончо. Гитка, ако не ска мъгулем, бендера, нема. Ало! Номер söyle ka telefon. Konuş bakalım. Haydi. Номер ми стеле? Ya telefon numarını.